Здравейте, приятели, на нашия канал по виртуално от кухнята. Аз съм Тодор. А аз съм Радка и днес ще ви представим една сладоледена торта само от три съставки. Ето ги и продуктите. Ванилов сладолед ние ще ползваме около 1 кг. 250 грама сладко от горски плодове. С цели парченца. И 3 шоколадови рула. Може да импровизирате и примерно сладкото да го замените с сладко от ягоди, сладко от малини, каквото на вас ви харесва. Може също така да използвате и пресни. Така, започваме сега с приготвянето. Радчето ще нарежи рулото на тънки филийки, а пък аз преди това съм облепил ето тази купа, която в случая ще ни служи като форма. Облепил съм я с стреч фолио, кухненско фолио. И сега започваме с нареждането. Плътно ще наредим ролцата, дъното и по стените. Ще се получи много лесна и много ефектна сладоледена торта. И то само с три съставки. Ето така, подреждате и леко притискате. Трябва да облепим цялата купа, след което ще сложим сладолед, сладко. Ако вие предпочитате, може да поръсите вътре и примерно парченца, ягоди, цели пресни малинки, боровинки също. Тази торта е доста впечатляваща. Сега, след като сме облепили стените и дъното, започваме да пълним с помощта на лъжица. Слагаме сладолед. Поръсваме с конфитюра. Отново добавяме сладолед. Добавяме и останалите ролца, които даже леко ще накъсам. Ето така. Вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал по виртуално от кухнята, да харесвате, споделяте и коментирате нашите рецепти. Така много ни помагате в развитието. И отгоре още малко сладолед, за да има повече. Мисля, че това е напълно достатъчно като количество. Леко замазваме. Ето така. И сега заливаме с фолиото. Внимателно притискаме. Тази сладоледена торта особено много ще се хареса на малчуганите, които ще бъдат изключително щастливи от визията и изненадане от вкуса. Ето, вижте
как ще изглежда. После ще я обърнем. И това ще се появи отгоре. Доста атрактивно. Сега, приятели, оставяме сладолинената торта в фризера за 2 часа и ще се върнем след малко, когато тортата се е охладила добре. Ето, приятели, изминаха 2 часа. Тортата вече е стегнала. Време е да я извадим и да отрежем едно парче, да видим как се е получило. Захлюпваме. Обръщаме. Махаме стреч фолиото. Ето вижте колко красиво изглежда. Много добре изглежда. Нашата торта. Ето, извъждаме едно парче. И с остатъка от сладкото ще поръсим леко починията. Това е, приятели, нашата сладолинена торта с 3 продукта. Много лесна и вкусна. Трябва бързо да я хапваме, за да не се разтопи. Това беше за днес от нас. Довиждане и до нови срещи! Довиждане!